Град Лозница е домакин на национално изложение на малинопроизводителите и ягодоплодни култури. Програмата на събитието е богата и включва не само изявите на фолклорни състави, конкурси и томболи, но и посещение на нови малинови насаждения, малинов участък за опити и демонстрации на специализирана земеделска техника. Предвиден е и семинар, посветен на развитието на сектора у нас, проблеми и перспективи. Аз се радвам, че за поредна година се събираме на този площад за отпразнуване на празника на малината с национално изложение. Наистина тази година времето не е изцяло с нас, но това не е пречка да си провеждаме планираните мероприятия, защото те са планирани от месеци наред. И още веднъж доказателство за глобалните климатични промени, че могат за едно кратко време от температури между 35 и 40 градуса да спаднат на 7-8, да има градушки, да има дъждове. Област Разград се слави с добре развито земеделско производство заради наличните поземлени ресурси и плодородието на почвите. Овощарството е сред приоритетните сектори в аграрния отрасъл на страната. По отношение политиката на държавно подпомагане, мога да ви уверя, че тя е съобразена както с нуждите на сектора, така и с възможностите на държавния бюджет. Споделям с вас увереността си, че Министерство на земеделието, храните и горите провежда последователна политика, насочена към защита на интересите на земеделските стопани, за подкрепа и засилване на пазарната ориентация и повишаване на конкурентоспособността на българското овощарство. През идващата година България ще бъде домакин на Световен конгрес на малинопроизводството. Целта е обмяна на опит и добри практики. Страната ни е трета в Европа по производството на индустриална малина. Не липсват и проблеми. Механизацията става задължителна за бранша. През последните години се наблюдава рязък спад на наличието на работна ръка, на сезонни работници, които да прибират малините. Става изключително голяма конкуренция и по-голяма част от малинопроизводителите са принудени да събират работници от 150-200 км радиус, за да могат да си осигурят необходимата работна ръка за обиране примерно на 150 или 200 декара малини. Неблагоприятните климатични условия се отразяват и на малинопроизводителите. Прогнози все още не могат да се правят за средните добиви от декар. Една градушка или един ураганен вятър или проливен дъжд може да компрометира цялата ни реколта. Както чухте, голяма част от производителите се надяват на добра реколта, но както при лятната малина имаше голямо измръзване, така и сега при есенната вече имаше две градушки поредни, които може би вече са отнели над 30% от планирания добив. Голяма част от производителите не са се регистрирали, защото Държавен фонд земеделие подпомага само единствено когато има 100% пропадане, което става с доказване и така нататък. И компенсациите, които се получават, са много ниски. Затова голяма част от малинопроизводителите просто нямат време и желание да правят такива постъпки. Ние се надяваме, че частично могат да се възстановят насажденията, които са повредени от градушката и да дадат някъде в рамките на 20-30% от възможния добив, но все пак ще бъде нещо, отколкото нищо и компенсация в рамките на 20-30 лева. По-тясно сътрудничество с фирмите, които предлагат торове и препарати за растителна защита, както и извеждане на демонстрационни опити, са сред акцентите, които организаторите на фестивала предвиждат през следващата година.